Министър-председател Кирил Петков, няма как да не започне с отговор на думите ви, които отправихте днес към групата на ДПС, влизайки в залата, че ДПС сме станали много страхливи. Драги министър-председател, не познавате нито демократичната история на България, нито тази на ДПС. А сега към въпроса. Радвам се отново да ви видя, толкова скоро след последната ни среща, наистина. Господин Петков, вие дойдохте на власт гръмката заявка за нулева толерантност към корупцията, подобно на героя на Джефри Арчър, Игнейшъс, голямата метла, нигерийския министр. А ако не сте го чели, горещо ви препоръчвам да го прочетете. Та дойде време да подкрепите гръмките си думи с действия. Какво се случва обаче? Съгласно публикувано на 13 май 2022 съобщение на сайта на Министерството на транспорта, след ежедневното разрешение на Министерски съвет, Министерството на транспорта и съобщенията и ННКЖИ са подписали договор за финансиране на проект «Модернизация на ЖП линия София – Драгоман – Сръбска граница», железопътен участък Воуя – Драгоман, фаза 1, като отпуснатата финансова помощ е в размер на, забележете, 166 милиона и 200 хиляди лева, които ще бъдат осигурени от оперативна програма «Транспорт и транспортна инфраструктура 2014-2020». Същото съобщение е посочено, че съобразно въпросното решение на Министерски съвет, управляващия орган на оперативната програма е сключил договора преди одобрението на проекта от Европейската комисия с цел избраните изпълнители на двата лота, Вулуек Петърч и Петърч Драгоман, да стартират своевременно строителство, което трябва да приключи до края на 23-та. Предвид горните обстоятелства, моля да ни отговорите. Първо, на какво основание Министерски съвет е разпоредил или разрешил да бъде подписан въпросният договор, при положение, че проектът все още не е одобрен от Европейската комисия? Второ, съобразени ли са действията на Министерски съвет, съответно на тези на МТСП и НКЖИ, с правилата на оперативна програма «Транспорт и транспортна инфраструктура 2014-2020 за разходване на европейски средства? И трето, ще предприеме ли Министерския съвет действия за спиране на този проект и в какъв срок, след като действията му, както и тези на управляващия орган, са извършени в нарушение на процедурите, нормите по оперативната програма и създават предпоставки за злоупотреба? Моля за много конкретни отговори, а не да правим пак коментари на прогнозата за времето в Манитоба. Благодаря. Тишина в залата. Тишина в залата, да. Уважаеми господин председател, уважаеми депутати, обектът железопътна линия София – Драгоман е обект с национално значение. Обявен е като такъв с решение на Министерски съвет от 08.07.2011 година. Това е преди повече от 10 години. Конкретният участък от вашето питане, Воюя – Драгоман, е част от големия проект модернизация на железопътна линия София – Драгоман – Сръбска граница, който е един от предварително дефинираните проекти на мрежата TENT и е част от Националната железопътна транспортна мрежа на Република България. Осъществяването на този проект модернизация на железопътна линия София – Драгоман – Сръбска граница от особено важно значение и от обществено значение, и именно за това е и приоритет на нашето правителство. Така, решението от 295 от 9 май 2022 година, с което Министерски съвет дава съгласие на управляващия орган оперативна програма «Транспорт и транспортна инфраструктура 2014-2020» да подпише договор за предоставяне на безвъзмездна финансова помощ на Националната компания «Железопътна инфраструктура», е в съответствие с закона за управление на средствата от европейските структури и инвестиционни фондове и по-конкретно член 24, алинея 4 от същия закон. Съгласно член 24, алинея 4, органите по алинея 1, в случая, че това, че ръководни и управляващ орган на оперативната програма «Транспорт и транспортна инфраструктура» могат да предоставят безвъзмездна финансова помощ за големи проекти по смисъла на член 100 от регламента на Европейския съюз номер 1303 от 2013 година и преди одобряването на комисията съгласно член 102 от същия регламент, като това става въз основа именно на решение на Министерски съвет. По закона има изискване, което е спазено в конкретното решение на Министерски съвет, да бъде посочено кой ще е източника на финансиране на проекта и в случай, че комисията не одобри проекта или одобри само част от него, в решението на Министерски съвет е посочено, че при
неодобрение от страна на Европейската комисия, средствата ще бъдат осигурени от бюджета на Националната компания железопътна инфраструктура и или от бюджета на Министерството на транспорта и съобщенията. С други думи, всичките законови изисквания са спазени. Самите договори за изпълнение са подписани на 22.03.2021 година и това, което аз разговарях днес с министъра на транспорта, ще има много внимателно следене на тези проекти за пълното им изпълнение и за качествено изпълнение, така че мога да гарантирам, че всичко е в реда на закона, а самото изпълнение ще бъде направено по начин, по който ще видите, че всъщност промяната е дошла. Благодаря ви. Страхопочитаеми министър-председател Петков. Първо към изредихте... мен трябваше, господин Анастасов. Моля? Първо към мен трябваше. Господин председател, уважаеми. И страхопочитаеми министър-председател Петков. Така, изговорихте много фактология за тенти, между другото, тенти натъртва мрежата, които до някъде се върне, но пак не отговорихте на нито един от въпросите. Да, управляващи орган на програмата може наистина да одобри, но има процедура. В случая, явно вие за някъде бързате. Бързате да платите едни 166 милиона лева, заобикаляйки Европейската комисия. Дали бързате за влака Вуек-Драгоман, те първа ще разберем, но може и да го изпуснете. Защото сте се застраховали всъщност, че комисията няма да одобри този проект и той ще излезе от джоба на българския данъкоплатец. Това гласи решението на Министерски съвет, което вие, между другото, лично сте одобрили. Ако няма въпроси, точката се приема. Цитирам стенограмата на Министерски съвет и вашите думи. А иначе явно европейската тематика, както и темата за инвестиране на европейски средства от структурните и кохезионни фондове по законосъобразен начин, повтарям законосъобразен, пояснявам без да се нарушават българските закони, европейските регламенти и правила, много не ви е ясно. Ясен е обаче механизма ви на действие, тъй като вие пак направихте едни внушения, свързани с тази тема, обвинявайки ДПС, обвинявайки конкретен човек. Когато вие хвърляте кал по ДПС и колегата ни Певски, явно вие правите точно това, което твърдите, че другите правят. Свързано и с потоци, господин, свързано и с строителство, свързано и с всичко друго. Отношение. Да, два уточняващи въпроса, господин председател, колкото и отговорите на министър-председателя бяха отговори. Благодаря ви и хубав ден. Уважаеми народни представители, това, което разбираме, че Движението за права и свободи единствено и само е фокусирано за защитата на един от своите депутати, Делян Пеевски. И всичките разговори, коментари и от трибуната, и по медиите са да застанат в пълна защита на Делян Пеевски. Разбирам, че Движението за права и свободи, това ми е единствения фокус, но мисля, че може да се фокусираме и в по-важни въпроси, освен неговата цялостна и пълна защита. Българското население знае защо го правите. Благодаря ви. Благодаря. Момент само. Отношение имате право. Ще взимате ли отношение? Или не? Министър-председател Кирил Петков, няма да спрем да ви занимаваме с законосъобразността и борбата с корупцията, които някакси вече взеха да ви убиват, като онези чепици от снимката. Но, господин Анастасов, моля да знаете добре, че Движението за права и свободи ще защити всеки български гражданин, който е станал обект на вашата агресия и накална кампания на вас и на кръга Капитал, ако ще да е от ПП. Защото знаем и за колеги от ПП, които са станали обект на тази агресия. Да, ние ще ги защитаваме. Всеки невинен, който е набеден, ще бъде защитаван. Това е върховенството на закона. И тук и навсякъде.